така, вдигнете ги малко, Тодоре, вдигни малко трофея. Така, значи по време на пресконференцията, освен президента на федерацията и старшите треньора, горе на трибуната ще бъдат само тримата индивидуални европейски шампиони при мъжете и жените, тъй като виждате няма как да поберем всички. А те са Адриана Ганева, златен медал 60 кг, плюс отборно, жените отборно са европейски шампионки, Тодор Събев до нея, златен медал до 70 кг, до него другия шампион при мъжете, Силвестър Гьолски, тежка категория, плюс 85 кг. И останалите вече са при девойките и младежите. Готово ли е вече? Може ли да ги освободим състезателите? Да. Заповядайте. Още веднъж ще повторя статистиката, която остава за историята. Още веднъж ще повторя статистиката, която остава за историята. 7 златни, 8 сребърни, 8 бронзови медала, плюс титла отборно жени, сребърен медал отборно мъже и титла микс. Господин Славков, заповядайте, имате думата. Здравейте на всички. Искам да благодаря, че сте тук на тази пресконференция. Искам да благодаря на състезателите. По принцип, хубавото е, че нямаме травми, тъй като нямахме и доктор този път с нас и бяхме доста притеснени. Предполагам по финансова причина. Не. Случая не беше по финансово, наистина. Да. Просто лекарът ни беше възпрепятстван и не успя да дойде, на който разчитаме. Доста дълъг преход направихме до там, така че бяха доста изморени състезателите и въпреки това успехите са на лице. Искате да кажете, че са пътували не с самолет, а с... Не с самолет пътувахме, те са два прехода. В смисъл, първо пътувахме до Истанбул, от Истанбул до Рига и оттам самото състезание не беше в Рига, беше във втория по големина град в Рига. Имахме преход с така и малко пътувани срещи. Става въпрос, че въпреки това състезателите направихме доста добра подготовка тук предварително и това, което очаквахме, дори очаквахме още един медал от Христо Щерев поне и от Борислава Ганева, които Боби стана, разбира се, тя сестра и даже ще каже за нейните успехи, но Христо очаквахме да направи нещо, не успя, но съм доволен много от представянето в крайна сметка. Само с няколко думи, кажете ни в цифри колко беше силна конкуренцията на това първенство. Няма да бъда много конкретен, защото... Колко участваха като състезатели и държави? Не са излязли официалните протоколи, около 20 и няколко държави. Няма да мога да съм точно конкретен. А броя на състезателите? Броя на състезателите също. Някъде около 25-6 държави, но състезателите... Общо не мога да кажа, тъй като те са с деца. Обикновено са над 1500 състезателя, така че в случая конкретно не мога да кажа дали са 1500 или 1300. Добре, сега ще чуем и подробности от старши треньора. Преди това само да кажа, че тук горе до Адриана вече седи и европейския шампион при ветераните Иво Арсов. Добре дошъл. Така, господин Тодоранов, имате думата. Силата на конкуренцията, представянето на нашите състезатели и за вас лично имаш ли някакви изненади или
новости на това европейско първенство. Новости имам предвид от гледна точка на равнището на самото карате, както и на новопоявили се така сили на европейския континент. И за мен нямаше изненади, защото предвид подготовката и качествата на нашите състезатели, резултатите винаги са били на лице и естествено в едно състезание винаги може да има някой състезател с по-добра моментна форма или друг с по-лоша, но за нас най-важното са титлите в отборните състезания. Отделно така едно добро постижение беше, за първи път превзехме категория плюс 85 кг, което до сега не се отдаваше. Това в лицето на Силвестър Гьолски, силата. Той беше новия шампион на плюс 85 кг. Там конкуренцията винаги е много сериозна, доста многобройна е категорията и финала при него, поне аз за първи път видях такъв финал, който се проточи цели 9 минути или 3 продължения по 3 минути, 2 продължения по 3 минути, а не среща 3 минути. Беше доста зрелищно и хората така доста се наслаждаваха на битката. Като конкуренция не бих казал, че има нещо ново, просто все повече и повече състезатели започват да участват в световните европейски първенства на Съкадаун. И както казах, за мен добрите резултати не са изненада. Изненада биха били ни по-лоши резултати. Така че, ако продължаваме в същия дух, съвсем нормално е да продължаваме да побеждаваме. Още един въпрос от мен. Във всяка категория е трудна конкуренцията и тежка конкуренцията и е трудно да стигнеш до златото или изобщо до медал. Но от всички многобройни титли, коя според вас беше най-трудно спечелената, господин Тодоран? Ми в плюс, това, което току-що го казах. Силвестър. Да. Заради конкуренцията, която традиционно е силна в плюс категорията. И отделно той получи една лека контузия преди 10 дена преди състезанието. Не можа да тренира последните дни. Операция имаше лятото и като цяло мога да кажа, че дори бях леко изненадан, защото въпреки това той успя да покаже не 100, а 120% от възможности, особено в момента на продълженията, когато така чисто физически двамата състезатели отпаднаха и победи просто човека, който беше по-мотивиран, в случая беше Силвестър. Средно в категория колко спореха за... Колко бяха в този категория? 20. Около 20. Над 20 горе-долу, това е средно в категорията. Добре, благодаря ви. След това ще продължим с въпросите. Нека сега да чуем и състезателите, които са на трибуната. Така, по реда. Първо, Тодор Събев. Втора битва при мъжете. Заповядай, Тодоре. Някаква разлика има ли от така първия резултат на медала на европейското? Здравейте, първо. Говоря за пътя до медала. С подготовката, която направихме с националния отбор и всичко и опита, който имах до титлата, стигнах доста лесно, ами беше на ниво конкуренцията и така. Според теб от предишната ти титла усложнява ли се карате като възможност да спечелиш медал? Виждаш ли ти промяна в силата, също така и в броя на конкурентите, но качеството, разбира се, е по-важно, силата на конкуренцията. Както каза старшият треньор господин Тодоранов, в по тези
състезания, все повече има конкуренция и все повече хора на европейски и световни се включват. Добре, благодаря ти. Нека сега да чуем носителя. Ако мога да кажа, защото той започна при нас, разбира се, още не беше при младежите. И направи първия си медал на отворена категория при младежи. Този финал би с технически фактически конкурента му излезе 4 пъти извън татамито. Смисъл беше, да, тактически изиграна между него и старши треньора и беше тактически изиграна срещата. Да. Здравейте. Първа титла при мъжете на плюс 80. Да. Но втора за тебе. Втора, да. При 2013... Като първата е на по-долната категория. 2013 станах на Open. Иначе до миналата година играх на до 85 кг. Но направих две операции миналата година и така качих на горната категория. Добре. Чувствам се много добре. За първи път я печелиме тази категория. За много състезатели качването е по-трудно, отколкото свалянето на категорията. Еми да, но при мен така се получи. Две операции. Оперирах си гърдата и коляното. Разкажи сега за самото категория, за самата битка. Играх 4 срещи. Като първи предпочивах. Първа среща Латвия, втора среща Беларус, трета среща Германия и финал Румъния. Четвърта. Финал ми беше много дълъг. Две продължения с още по 3 минути. Общо 9 минути играло време. Там се наложи да игра много тактически. Моят треньор беше до мен и смисъл ми правеше тактиката. Победих. Радвам се, че победих. Добре. Сега, след като вече си постигнал така европейския максимум, каква е амбицията ти? По-нагоре от тук нататък? Световна титла, същата категория. Да. Най-рано. Октомври ли беше? Да. Най-рано октомври. Световното първенство. И отборно мъже, световна титла. Тъй като аз на финала си извадих глезена, получих травма и не можах да участвам в отборното. Се надявам за световното да съм в отборното и да спечелим златен медал. Румънието ли беше причината? Да. Добре. Сега да чуем добре познатата ви, Адриана Ганева. Адриана, здравей. Здравейте. Твоето преживяване. За мен беше много трудно като цяло да се настроя за самото състезание, понеже всеки очаква от мен да постигна максимален резултат и всички си мислят, че ще го направя на всяка цена, което ме кара да се чувствам много по-отговорна и да се притеснявам повече. Особено, че жребия ми не беше никак лесен, тъй като с една от най-силните ми противнички се озовах в първа среща. И още не бях от Румъния, едно момиче. И още не се бях отпуснала, за да се чувствам сигурна в себе си. Но след като я победих, оттам нататък просто нямах никакви проблеми до финала. Съдиите ме видяха как играя, харесваха ме, подкрепяха ме. И до финала нямах никакви проблеми, но първата ми среща беше много трудна. Много добре бяхме подредили тактиката си с треньора. Това беше най-трудна среща. Да, да. Така, но... останалите съпернички до финала? Няма. Кои държави бяха? Те сами се елиминираха по пътя до финала, но имаше от Беларус, от Латвия, от Сърбия. Мога да кажа, че тази година сръбският отбор беше на много високо ниво и бяха силна конкуренция за нас и на отборно жени. Но съответно с Борислава Ганева, с Лора Рушчева и с Кристина Свилинова успяхме да ги победим безапелационно.
И за мен беше огромна загуба, че с сестра ми не успяхме да станем и двете шампионки, Борислава Ганева. И съответно на Open изгубих също първа среща от представителката на Румъния. Те се опитаха след това да го използват срещу нас на отборното микс, като пуснаха същата състезателка срещу мен, за да може да ни победи, но седнахме, аз не се чувствах никак уверена, че ще успея да победя, но заедно с Димитър Тодоранов и с Борислава Ганева така успокоихаме, подредихме много правилно тактически играта, всичко беше премислено до най-малкия детайл. Я победих и съответно и отборно микс станахме шампиони. Абстрахирах се, нямаше как. Трябва да си овладееш емоциите, да си овладееш притесненията и да покажеш, че си по-силен. Не беше малка и тяхната подкрепа от съдиите, така че ние се борихме срещу всички, както винаги е било. И срещу съдии, и срещу състезатели, и срещу самите себе си в някои моменти, но това е спортиста, трябва да преживява всичко и да печели. Благодаря ти много, така твоята амбиция от тук нататък за световното. Ясно е каква е моята амбиция. Да. Златен медал на индивидуално, задължително златен медал на отборно жени. За нас колективният дух е на първо място и както се вижда, че дори и не всеки да е спечелил на индивидуална категория, когато играем на отборно, на дисциплината отборни комите жени и комите мъже, всички дават повече от 100% от себе си в името на отбора, което показва ние какъв силен колектив сме и колко силен колективен дух има в отбора. Добре, благодаря ти. Нека сега да чуем и шампиона при ветераните. Иво, заповядай. Така, знае се, че здравейте. При ветераните най-така масовото участие, най-голямото участие, ако мога да кажа. И там е много-много трудно. Така ли беше и този път? Да. Факт за така сериозна масовост в ветеранската категория се дължи на това, че имаме по-малко ограничения в килограмите. Тоест имаме само две категории. Аз ще си позволя просто да обобща с някои изречения разказите на моите колеги състезатели, тъй като съм най-опитен и най-възрастен. Вижте, в карате е като в живота. Колкото повече се трудиш, толкова по-лесно побеждаваш. Елементарно. Тази година успяхме, според мен, мисля, че колегите също ме подкрепят, много сериозно да се подготвиме, да изградим една много сериозна техническа и физическа база и наистина успяхме отново да се представим на ниво, въпреки че всички наши конкуренти очевидно са се потрудили доста сериозно и те. Благодаря. На нашето ръководство, че се умя да ни подпомогна в подготовката. Благодаря ви. И към вас имам същия въпрос. Амбициите ви от тук нататък, в близка перспектива? И да се задържа още 10 години. В спорта. А може и повече. Може. Добре, пожелавам ви успех. В горната категория на ветерани. Те са до 50 над, и плюс. Над 70. Да. И заради него може да направят трети. Трета група. Добре, благодаря много. Сега ще помоля само да ни изреди състава на отбора мъже и отбора жени. При жените виждам, че тук са Лора, Надя и Бетина, нали така? В смисъл отбора, който е станал шампион. Да, шампионка. Лора Рушчева, Кристина Свиленова, Адриана и Борислава Ганева. Долу Ганева. А всъщност Бетина е при девойките. Да. Тя е в отборното. Да. Така. Отбор мъже, освен Тодор и Силвестър. Аз не съм. Да, ти си се контузен. Той беше контузен. От
отбор мъже Тодор Събев, Радослав Пенов, Пламен Кирилов, Тихомир Тодоров, Емануил Димитров, да, и Кристиан Андонов. Добре, благодаря. Сега е време за въпрос. Да, ми? Ами, въпросът ми е, който да говорих, тези тъщи рана, както казвате, аз сигурно трябва да отговоря на този въпрос. Изцяло от финансовата подкрепа на Министерството. Практически е финансирано това състезание. Ние обикновено ходиме по 2-3 автобуса, или по 2, да кажем, три, но ходиме с деца и с много младежи. Нали? Този път бяхме общо 35 човека с съдиите. 4-5 съдии водихме там. Изцяло разчитаме финансовата подкрепа на Министерството. До сега ни стигат парите, дори и за подготовка и за пътуване. Така че така имаме щастието. Не, не, не. В случая нямаше как да пътуваме до Латвия с автобус, нали? Пътувахме с самолети, нали? Така че, но в по-близките дестинации пътуваме с автобус, така е. Да? Но за сега се оправяме с тези пари, които ни ги дават. За тази година не е някаква тайна. Финансирането по проект за високи спортни постижения 150 000 – 140 000. Самите състезатели също получават премиите си от Министерството на спорта. Те са регламентирани. 6 000 лева за европейски шампион, 4 за вице и за трето място 2. За европейските, съответно за световните съревнования. Като е неолимпийски, именно, ми, да, това е. Сега, тъй като принцип така бюджета расте и се свива, в зависимост именно от медалите, от европейски и световни, а при вас идва един растеж. Това отразява ли се на бюджета? Ами, на спечелените отличия, нали така, господин Златков? Сега тук малко ще влезем в друга тема. Факт е, че има ножица. Тази година, в началото на годината по-скоро, беше променен критерия. Регламента, да. Ние бяхме настроени за по-различни средства, така да се каже. В тази връзка създадахме една асоциация на бойните спортове. Тя е... все още чакаме да излезат документите от съда, но е учредена, така или иначе, на всичките бойни спортове, които са лицензирани, неолимпийски, към Министерството на спорта. Димитър Ангелов е председател на федерацията, аз съм заместник-председател на асоциацията. Да. И тя беше направена точно с такава цел, тъй като бойните спортове са едни от най-масовите спортове в България. Факт. Всичките деца от 6 до 14 годишна възраст ги записват първо на било на тайквондо, било на карате, било на джиу-джитсу или нещо от сорта, айкидо и така нататък. И в тази връзка, тъй като зад нас стоят реално много голяма маса хора, много голям брой родители, много градове, общини и така нататък, направихме това нещо, за да може да си гониме правата. Тъй като идеята е да се развива масовия спорт, а режейки ни по някакъв начин, сравнявайки ни с други спортове, които, примерно, нямат дисциплини. Ние при нас имаме 5-6 дисциплини, при мъжете и 7 дисциплини, ако сметнем и ветерани и всичко останало. Не може да се сравняваме с спортове, които имат 2 дисциплини или една. Или... няма как да стане. Да не говорим пък за брой състезатели, които тренират при нас. Като цяло обаче, аз се сещам, карате е един от най-масовите спортове изобщо в световен мащаб. Не говорим
само в категорията бойни, нали така, господин? Може би да, сега не мога да бъда с тази, нали, с тази стиска, не съм толкова запознат, но един, със сигурност един от най-масовите спорта. Да, и учудващо, че все още не е влязъл в така, семейството, в групата на олимпийските спортове. Това пак е друга тема. Да, тя е пак друга тема. Там проблема е с правилници, с различни организации. Ще се върнем малко в 2000. Дали, японците направиха тяхно си по-скоро, но да, не искам сега да засягам тази тема. Така, само да попитам нещо във връзка с новоучредената асоциация на бойните спортове. Всъщност, освен популяризирането, а те са и достатъчно популярни, както казахте, сред децата и сред родителите им, кои са другите така приоритети на новата асоциация? Сега, ние в тази връзка ще направим официална пресконференция, със сигурност. Да, задебната ли? Да, да, за да не бъде голословен сега, ще направим официална пресконференция, ще поканим всичките и ще кажем какви са приоритетите. Конкретно. Само да попитам, понеже споменахте общини, градове, колко общини сега застанаха за нас? В смисъл? При учредяването на самата асоциация ви подкрепиха като идея, като програма за, така, за бъдеще? Не, аз имам предвид, че във всеки... Подкрепиха всъщност само така идейно ли? Не, не. Говоря за това, че във всеки един град почти съществува клуб по бойни изкуства. В почти било малък, голям град, съществуват клубове по бойни изкуства. И то е от хора, които са активни хора. И в този смисъл, така или иначе, общините по някакъв начин взаимодействат с тях. От тази гледна точка, в смисъл, че още повече твърде много деца тренират при нас. И това обославя, че зад тях стоят родители, които са също активни. Така, по някакъв начин тези общини подпомагат ли местните клубове, до сега говоря за бойните спортове? Освен да, примерно, да поправят течащия покрив или нещо от сорта. Нали? Знаете ли, аз искам винаги да бъда по-скоро по-позитивно. Аз зная, че негативно ние винаги може да си говорим за нашата действителност. Ние трябва да много. Им кажем, всъщност, трябва да им кажем дефектите са адски много. Трудно ще ни бъде да ги изброиме. Факт е. Самите ние имаме проблеми по общините в момента, тъй като не финансират. Там има един параграф 22 в нашата федерация, тъй като не финансират високите ни спортни постижения при децата и при учениците. В момента. Факт. Имаме от Бургас, тя Боряна, тук секретарката не може да бъде по-конкретна в тази посока, точно откъде. От няколко общини вече самите родители ни се оплакват, че не им одобряват. Да, така е. От друга страна, това, което и Митко е казвал, това, което търсиме ние, освен медалите, е някакъв така модел на поведение, модел на, на дисциплина и на поведение сред младите хора. Това е смисъла. Това е смисъл на тези шампиони да станат популярни сред децата и да бъдат нали, така, модел на, на възпитание. Това е смисъл. Абсолютно, да. Иначе медалите са медали. В смисъл. Спорта си е спорт. Да. Програмата в световното, това е подготвителната програма. Ние от няколко години се движим по една утвърдена програма. Има си лагер, който е преди състезанието. Има едно-две състезания, на които трябва да се участва. И нещата няма смисъл да ги променим, след като работят толкова добре. Силни ли са тези състезания? Идеята е да добавим някакво международно... Това е един вид като сверяване на часовника преди световните. По-скоро в работване и сверяване на часовника. Идеята е да прибавим някакво международно, все пак, особено преди световното. Но въпрос на целенасоченост на това как да използваме едни средства,
И ние затова се справяме с финансиране и всичко, защото целенасочено използваме средствата, които ни ги отпускат, а не за щяло и не щяло. За нас е важно резултата от това, което правим. Лагера не е много по-ценен, отколкото ходене на някакво състояние. Какво продължителност на лагера? Между 10 и 12, 13 дена. В зависимост. Имаме някаква идея, която да работим с треньорите от самите клубове на някакви по-кратки лагери, тип 1-2 дни през уикенда, за да може все пак и те да обменяме малко информация и опит и да наложим един стил на преподаване, специално за състезателното карате, защото карате са два аспекта. Едното, говорим за спорта, да. Да. И както винаги, ние винаги имаме и алтернативни начини за сплотяване на отбора, за това да има някаква добра атмосфера. Това, което направихме преди това състезание, че отидохме на театър всички заедно. И преди точно преди състезанието посетихме изложбата на Марк Ротко в градчето, в което бяхме. Той е роден там. Това е един от най-скъпо продаваните художници съвременни. Той е починал, но последната му картина е продадена за около 90 милиона долара. И ни видяхме няколко такива там. Така че те явно попиха от таланта на художника и го показаха като картина. Сега лагерът е бил европейското с каква продължителност беше? Колко дни? Около 10. Значи повече се разчита, както казахте, на работата в клуба. През останалото време. За хубаво или за лошо, повечето състезатели са концентрирани в малко клубове. И е лесно да се работи така. Идеята е наистина от все повече и повече клубове в тази федерация да имаме представители в националния отбор. Това, което направихме в този лагер, поканихме млади състезатели, които се представиха добре на националното първенство, въпреки че те нямаше да играят на европейско. Те бяха там, за да има все пак някаква приемственост. И това също се получи доста добре, защото един от ключовите е да има вътрешна конкуренция. А идеи за спаринг партньори от чужбина? Имаме някаква идея с Румъния да идват, защото те са така доста силни. Това и са наблизо. Някакви разговори може би има вече. За лятото. Но ние си ги биеме на сценарието, така че какво трябва да го правим на тренировка. Добре. Благодаря. Други въпроси? Да. Това е въпрос на покана. Ние имаме, да. Фактически единствения състезател, който ще пътува от България. Нали така? Ти справя, да. Е Борислав Аганов. И собствено цялото. На всички стилове. Абсолютно на всички стилове и за цялото. Там са най... Тоест, тя си е наш състезател. Там ще я видим, ще играе по друг правилник, но така или иначе е наш възпитаник от последните 3 години. Ами, Борислава я няма в момента. Сестра ми в момента е на тренировка, поради тази причина не можа да дойде. В момента е много объркана, защото тя получи поименна квота, избрана от комитета, който отговаря в карате за квотите и е специално избрана от Световната карате федерация. В момента е много трудно да се подготви, тъй като никой не й каза. Забавиха се с информирането й в България и никой не успя да й каже. Забавиха горе-долу с 2 седмици и това са 2 седмици загуба на време. Тоест никой не е съобщил, че е избрана от Световната карате федерация? Да, съобщиха и вчера. Става въпрос за другата федерация. За другата федерация. Не от нашата. Да, не е Шотокан федерация. Да, съобщиха и вчера или онзи ден вечерта нещо от този сорт. И още от следващия ден тя започна целенасочена подготовка
с това, с което разполага. В момента е много кратко времето да се говори за лагери, за треньори допълнителни, за допълнителни някакви подготовки. В момента тя разчита на себе си, на нас като отбор да бъдем до нея да й помогнем и на треньорите. В Левски Спартак. Да. Като ние... А кое е по-различното, което споменава господин Славов като правила в Баку за карате? Всичко е различно, да. Аз се състезавах и на двете федерации доскоро. Информирай ли, ако можеш така? Правилникът е тотално различен. Играе се до 8 точки, не до 2, както е при нас. Тук на финала са до 6, там също са до 8. Правилникът позволява много по-леки удари за разлика от на Шотокан. Съдиите са по различен начин. Вече има новости като видеонаблюдение. Екипировката е различна. Имаш доста повече протектори, доста повече наградници и така нататък. Което в крайна сметка според мен лично малко затруднява самата игра и затруднява възможността да си покажа способностите, но все пак тренираме боен спорт. Не знам. В принцип това е правилник. В амбицията си карате да стане олимпийски спорт. Доста избягаха от устоите на карате. Да, карате точно. Това да се биш с голи ръце. Идеята тук доста заприлича на тайкондо и на кикбокс. Те заради това не успяха да влязат в олимпийската дисциплина. Тъй като в момента японците, тъй като идеята на цялата тази история за да се влезе в олимпийската квота, направи така, че карате вече не прилича на карате в ВКФ. Като замисъл в годините. Японците изтеглиха изцяло тяхната подкрепа там. И сега това, което търсят да направят, въобще това, което се искат да направят, по-скоро правилника до две оценки, това, което е на Шотокан правилника, да го презентират 2020 година в Токио, като правилник на карате. Но има, разбира се, правилник на Кьокушинкай, знаете, те е съвсем коренно различен правилник пък и от Шотокан и от ВКФ. Така че там са доста така... Всеки има някаква си амбиция, както ВКФ, така Шотокан, така Кьокушинкай. Също сега, Баку, кой стил тук се играе? Или това е смесите? То не е стил, това е правилник. Това е правилник, то не е стил. То не е стил, то е някаква микстура. Това е въпрос за правилник, да. Да, да. Това е правилникът, по който говорим, на края на който обясни. Това е ВКФ правилник. Идеята е тук пак някакъв експеримент да се направи. По-скоро, може би, като първи такива, първи такъв форум, има някакво начално подразбиране на това, кои спортови да участват, но мисля, че това също така ще има развитие в това, кой точно спорт и кой точно правилник ще представя карате за следващите години. Реално карате е японски спорт и само Япония може да го защити пред Олимпийския комитет или пред... Да. И японците могат да кажат кое всъщност е карате и кое правилник е най-близо до карате. Значи не може Испания да каже, че карате е това, а пък... Да. Нигерия да каже, че това е карате. Япония трябва да каже кой е карате. Може ли да кажеш? Ами като разликата, както до преди 2-3 години беше професионалния бокс и аматьорския бокс. Аматьорски имаше каски, а професионалния няма каски, да, които ги махнаха. Така във века са по-защитени хора. Имат протектори на краката, на гръбници, на това. Как при нас пишето, така не ги няма. Да, и пак има европейски шампион, примерно, на аматьорски бокс. Има и на професионален бокс, примерно, както е Кличко. Да се бъде част на